ЧЕЗ продължава да бъде актуална. Но правителството дължи на българския народ отговори на въпроса каква е схемата на финансиране. И също така по какъв начин тази сделка получи политическа подкрепа. Защото нали всички знаем, че без такава няма как тази фирма да получи такава огромна ангажираност от банките. Докато не е ясен този въпрос за схемата на финансите, няма как да сме наясно и с това под каква форма и по какъв начин българското правителство се готви да стане партньор на госпожа Гинка Върбакова. Кой води преговори от името на българската държава и много по-интересно, кой води преговори от името на госпожа Върбакова? Смея да кажа, и това утвърди категорично, че до момента аз нямах информация от службите по този въпрос. Изрично настоях и получих информацията от компетентните органи, която регулярно е била изпращана в Министерски съвет. Ето защо считам за основателно да бъде свикан консултативен съвет за национална сигурност, на който да бъдат разгледани въпросите за енергийната сигурност на страната.